И здравейте отново, звъни Симон. Не му вдигаме, защото сме нахални и гадни. Мисля, той е нахален и гаден, защото ни спира да ни звъни. Добре. Ще съм направи неща. Settings. Чакайте нещо, тук ли беше? Добре. Vibration, invert look, това не го знам. Display. Това е. Чем друго направих? Сега ми се слуша някакво съобщение. Не съм го направил. Аз просто искам да си изправя моръчето, дали верно съм си направил по специалния начин това да прицелва и то ме подфана. Жаре бързо към мисията на Симон. Вижте как се спидва колата, вижте. Просто тия стана бърза като да не казвам какво. Гледайте, не можа да спре. Спирачният му път беше просто перфектен. Нямаше как да стане по-добре. Да, вижте сега как се прицелваме по различен начин напълно. Вижте, добре. Да, го взема. Anyway, congratulations. Wasn't easy picking a winner. Yeah, me, Lamar, your nephew Sacha with the Twitch. Look, man, it's been a real honor, homie. But I gotta move forward in my life. It seems like all I do is let people tell me what to do and I do it and nothing changes. Tell you what, man. You tell me exactly what you want and I will very carefully explain to you. Добре, хубаво. Продължаваме. Оправих един проблем с мястото. Да, съжалявам, обаче сега апълнах видеото с втори епизод, сега това е трети, се бори и първия съм го изтрил преди да го кача. Нищо, то е едно с дето се обира на банка, че ви го покажа. То е много тъп, не знам дали има смисъл. Вие напишете, първият, в който напише коментарите дали трябва или дали не трябва. Първият, който ми каже да или не, аз ще направя съответно, ще го кача или няма. Така че, не знам, този епизод първият е малко тъпичък. Мисля, тъпа е самата мисия. Сега малко се оправят. Първата мисия е много проста, много така, ама води към... Знаете ли какво? Ще видя. Ако го направя, това ще е много играчка, ама... Ако не го направя, ще е малко тъпо, защото там започва някои важни неща, като историята. Някои истории, как... Някакви такива неща, които ще ви трябват. Не ще ви трябват, ама ще са ви интересни. Все едно да гледате някакъв сериал, то знам, че сериалите викате тъпи са. И обаче от мнението на други хора, като го видиш първата серия, някой епизод, че се чуеш какво ще стане после и така на така. И е тъпо, ако не видиш първата и така направо ви казвам, разполовен съм на две. Няма го качвам, много е играчка. Аз нямам време за такива глупости. Училище едно друго. Мани. Ще карате и без първи епизод, а пък може някога да го кача последен. 6 патрона на едно пистолетче. Ще ме потрат.
Спуска се като младеничка. Дай. Майната ти. Как го уби? Без да го барне. А, не го е просто. Дайте. Натам. Ау, това мене трябваше да го правя. Да, сетих се. Сори. Представи ме, кой ще му направи толкова. Точно му направи. Айде бе, не мога ли тичаме? Сега трябва да отваряме гаражи. Ей, кон грозен. Свиня безподобна. Майната. Той има по-добро прикритие, не може. Тук има помпа. Но багажчето отвори. Растече с... Опа! Защо бе? Ох, ламаре глупак. Ще трябва карам от тука. Тук некъде помпа трябваше да има. Опа. Липа съм я взел, да. Кога е най-доброто? Знам, че имаш едно по-добро, обаче то стреля през половин час. Знаете ли какво да не си харчал? Аре, Омар, бегай. Тук че искам да го гръмна това нещо. Бум! Тръгнаме със стил.
Качви се. Айде бе, Келтоши! Трябва да ги застрелям. Окей. Това байк ли е тук ще се? На бате байкаро. О, това си е... да! Това си е едно моторче, да аз почти си го запазя. Оп! О, motherfucker! Yeah, motherfucker! Опа! Не искам това. Гледайте, що по-хубави мотори има тука. Но той па си взема... Това си го избра. Манатите. Върнете го това! Управлявах човека пред мотора. Та игра ще ме спука просто. Да живее Rockstar. Какво е? Бати не управляемия байк. Не може да вие. Това си го върти предната. Не, че се забива камни коло нея направо от графиката, ама... Yeah, bitches. Опа, какво се забърза, бе? Нещо... Кара бавно, на мен ми трябва малко да забави, но подпали като Lamborghini. Какво е това нещо? Ти е само нига, motherfucker, нига, motherfucker. Нига е пак. Mission Paced. Save. Complete silver. Mission time. Checkpoint. Добре. Някакви парче нямат ли? Блокуци, не. Добре, надявам се ви хареса клипа. Това беше от него. И да, до скоро.